не съм сигурна, че мога да приема лесно предопределености и в така се стекоха обстоятелствата, че се там, където кандидатствах за първ път като стажант, буквално, а именно като журналист, в тази професия останах до сега, което е цялата ми кариера. Влявам Икономедия, която е една от най-уважаваните издателски групи в България. Издаваме Капитал и Дневник, това са два познати медийни бранда. В тази си роля управляваме от една страна фирмата, журналистите, също така хората, които трябва да произведат сайтовете и които водят и търговската част. Ние организираме и много. В голяма степен продължавам да следя и да се занимавам със съдържанието на двете медии. Икономедия е медийна група в България, частна, основана в ранните години на прехода след разпадането на комунизма и падането на Берлинската стена. Ние започнахме като печатен вестник на времето. Сега, разбира се, по-голямата част от бизнеса, от аудиториите, всичко е дигитално. Това наложи огромна, практически пълна смяна на бизнес модела, който гарантира, че нюзрумите и журналистите могат да свършат своята работа. Медии. Много медии, които бяха създадени в началото на прехода, не успяха да се справят с тази смяна на бизнес модела и се оказаха много лесна мишена да бъдат купени от условно казано корупционни пари. Веднага след като се случваха такива покупки, тези редакции биваха или затваряни, или тяхната редакционна политика подчинявана на съответния икономически интерес. И постепенно се оказахме в състояние, в което на практика останаха единици независими медии в България през последните години и те бяха подложили на изключително сериозна преса и репресия от страна на тази политическа олигархия, която беше успяла да превземе също съдебната система в голяма степен, прокуратурата, политическата система, на практика да овладее институциите. И подлагани на репресии от всякакъв характер, от заплахи, през съдебни преследвания, през негативни публикации в въпросните други медии, които са купени. Основното предизвикателство пред това, което правя в момента, защото, както казах, то е малко разделено, от една страна следя какво се случва, новините и съдържанието, от друга страна управлявам фирмата и трябва, издателската фирма, и трябва да гарантирам, че тя се развива устойчиво, че е успешна, че журналистите се чувстват добре, че сме достатъчно в тренда на дигитализацията, ако щете. Така че да можем да отговаряме на изискванията на читателите и утре, и в други ден. Имаше кратки периоди в моя живот. Аз съм излизала няколко пъти по майчинство. Имах кратък период, който съм живяла и в чужбина включително. И съм имала, или в момента, в който учих моя MBA, съм имала възможност да премислям живота си и да разсъждавам, искам ли да продължа да остана в тази професия или мога да сменя сега. И това, което установих, е, че много трудно ми хрумва друго занимание, което по такъв начин да удовлетворява моето желание да има кауза в това, което правя. Просто така, че така стана, че останах в това.